Супер, благодаря, Ники. Така, сега, откриваме с традиционно с изложбите. Изложбата, която виждаме тук, е на Анна Иконова и при нас сега специално ще представи Веселин Ангел Веско. Заповядай. Здравейте, аз съм Анна Иконова. Аз съм архитект по душа, но от време на време рисувам. Акварел е много сложна техника. За мен така позволявам си да направя някакви неща, които са портрети, но не са моята самоличност и това съм аз. И в този смисъл движението ми е към едно така по-прогресивно виждане на действителността през човешките лица. Представях си, че мога да съм различна, мога да съм, мога да съм еднаква, мога да съм това, което не съм. Но мисля си, че акварела е така техника, която ти дава възможност да направиш нещо и след това да се изгуби. Така че благодаря ви, гледате с Господа. Благодарим Веско, Веско рождени днес, аплодисменти за него. От първото издание на Веско е така редовен участник и също и присъстващ на фест. Така.